Благодаря, много се радвам, че сте го написали, за да не ги забравям никога. Той ще седи с надписа. Защото Маринка е останала сирак. Нали? Защо ни почака още 2-3 години? Да ме научиш да преда и да тъча. Майка й. За майка си. Тя тъжи за майка си, да. И в същия момент, това е края на песента вече, Димитър, дума Маринка. Всичко си любие имаме, няма да предеш да тъчеш, сал да ми красиш къщата. Тук сме по покана на господин Валентин Димов. Сутринта сме станали към 3 часа да се приготвиме с голямо вълнение, с голямо нетърпение. За първи път идваме по този край и просто цялата група пътувахме около 4 часа и половина, но това не ни попречи да дойдем заредени с добро настроение. Ами тук сме да участваме в фолклорен събор Лудогорие. За първи път идваме тук и сме много развълнувани. И чакай бе, за вашето добро настроение продължава.